Здравейте! Днес ще приготвим клуб сандвич. Едно от най-емблематичните ястия, което могат да ви сервират в абсолютно всеки рум сервис, в абсолютно всеки хотел в света. Той е измислен през далечната 1889 година от главният готвач на Union Club Нью Йорк и се превръща в абсолютен хит. Надяваме се рецептата да ви е интересна, затова останете с нас, ние сме Безрукова и започваме! Това е изключително богат сандвич, който се сервира топъл. В оригиналната рецепта са използвали грахам хляб. Ние ще се опитаме да го направим така, въпреки че в днешно време по-често се сервира с обикновен бял хляб. Започваме с това, че ще махнем коришките на хляба, защото всеки изискван сандвич е без корички. Както знаем, ще ви трябват 6 филийки хляб, защото този сандвич е на 3 нива. И след като махнете коришките, ги слагате в тостера, не ги слагате на много силно, после трябва да ги запечем. Оригинално той се приготвя с пиле, но през последните години много често вместо пиле се използва плъшко месо. Ще ги разцепим на две, за да станат малко по-тънички. И ще ги подправим само с сол и черен пипер. Започнете с сух тиган, в който сложете 2 или 3 слайса бекон. След като се запържи бекона, го изведете върху кухненска хартия, за да се изцеди излишната мазнина. И на него място в тигана, в мазнината, която е останала, ще запържим пилешките филенца. Моята тайна е, че добавям около 150 грама вино, за да се получи месото по-сочно. След като пиленцето е готово, го извадете от тигана и сега ще изпържим за гарнитура картофи. Ще използваме един картоф, който е доста голям, и ще го нарежем на парчици. Налейте олио в тигана. Трябва да слагате толкова картофи, колкото тиганът може да поеме, защото ако са прекалено много, няма да станат достатъчно хрупкави. Идеалните пържени картофки са хрупкави и аз задължително ги слагам в съдка, за да се отседи от тях излишната мазнина. На тяхно място ще сложим 2 яйца. Опитайте се да не препържвате яйцата, освен разбира се, ако не предпочитате те да са ростки. Готови сме да сглобяваме нашия сандвич. Първо трябва да намажем филийките с майонеза. Първо слагаме парче пиле. Аз го подравних, за да е колкото размера на филийките. Върху него ще сложим парчето сирене. Обикновено в тази рецепта се използва сирене чедър. Следващата филио. Върху нея първо слагаме марулета. След това слагаме един резан домат. След това едно парче от нашия бекон. Най-накрая слагаме яйцето. Захлюпваме последната филия с майонезата надолу. След това трябва да сложим две. В нашия случай аз ще сложа просто такива по-големи парти клечки. И сега, ако всичко е наред, трябва да успеем и да го срежем. И както и се надявах да се получи, яйцето ни е рохко и се разтича. Нашият многоетажен нюйоркски клуб сандвич вече е готов. Поднесен с пържени картофки и то е една чудесна вечеря или пък среднощна закуска. Надяваме се тази рецепта да ви е харесала. Ако това е така, не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Ние сме Безрукова, благодарим ви, че бяхте с нас!